Ходих по тървата на улицата и... Кога? Сега. Виждат ли ми са топките? Би да се виждат. Аз мога да се обичат глас едно. Ще ме снимаш ли за троянски глас? Кога за троянски глас? Гол на сцената. И утре дома приберат и да си ми на едно на едно с бистра. Нали знаеш, че не си приберат? Аз те чух, че е задължена. Ти не беше ли вътре на това? А да мърча сега да съм иска да снимам с този апарат на нощни да видя. Да се нагласям, имам оправен устройките. Еми... Много трудно, нощните снимки, докато се излучим с тези нощни снимки, много трудно е. Ма ти искаш да ловиш и тези цветове и тези... Моля? Светкавите има ли? Но. Абе, той мама, да фамиш тия нощните цветове, ти трябва един междинен режим, ама трябва имаш пак светкавица. Какъв е този междинен режим? Ими слаба светкавица с половин, там се прави, да мога лови, но малко по-дълга експозиция. Тя е по-дълга експозиция, ама като снимаш бързи движения, какво правим? Изтървала си момент. Светкавица да ги лови. Не, забрави светкавица, светкавица не мога направи нищо. Значи, отворено е окото е. И като светне светкавицата, тя запомня само едно движение. И ти имаш комбинация между движение и заден фон. Съгласна съм с теб, обаче мен в момента не ми трябва зърнто, обаче аз имам много движение, които примерно балерината поскача. Абе, трябва да си поиграй с апарата. А, именно. И понеже трябва да се поиграя с апарата и затова на всяко събитие отивам да си снимам, колкото да мога да съм. Значи не си ли поиграеш инструмента, учителът може да учи на много работи, ма ти не си ли поиграеш инструмента? Не си ли поиграеш и някак да го видиш. Ари, външната светлина не ме бърка, мога всякак. Обаче нощната светлина направо ти казвам, ме побърква, ако дойде ли, а искам да снимам нощно и затворно помещение. И не става. Тя е камера, тя не може снима на нощно това. Е, на нощни може. Знаеш, кой снима яки снимки през нощта? GoPro-то. Ама е за снимки и за камера. GoPro-то. GoPro-то е екстремните камери. Ага. Той го забрави, мокриш го някъде. Онова сняг, дъжд, то нали с... А, да. Ама и такова малко. Да е, да е. И руснаците, казва, да му сложи едно покривало. Руснаците му слагат външен стабилизатор, като на кокошката главата. Ти правиш така и то стои на едно място. Дай като се върти като да. Около себе си. А има едно такова със стабилизатор, много хубава камера, Osmo се казва. Обаче то мисля, че няма протектори за дъжд за такива неща. Аз искам протектор за дъжд. Аз имам един протектор за дъжд, който пък ми затъмнява... затъмняваме под това, трябва да го правя да... И друго, по-малките камери те нямат маса, тъй като падне и не може да се щупи, то не тежи. Аз тия съм се намъчил. Ти да снимаш по заведението, ай пак. Кой то потръга така, бе? Аз се опъках като... Ама добре да се беше пофука под нормално, какво виж? Ами нарочно така. Я те до другата страна. Аз утре ще кой е насел да се обърни за другата страна да видя. Бандианец и така. Третите, като снимаш, знаеш къде да ти е фокус? Къде? В очите. Да.
И по-интересно става, ако ни гледат, оде го снимаш в тебе, все едно случайно. Ако някой ти гледа в апарата, кажи му, гледа настрани. Аз мразя някой да ми гледа в апарат. Вярваш ли ми? Не гледай много. Ето го на. Ето го на. Гледам да направим стрелка. Ти се свири. Аз се пробвам сам. Ще спреш ли тази камера? Копчето. Леко, леко, леко.